Roblox много време и реших просто да вляза, обаче не ми хареса никоя игра и просто реших да си апдейтвам аватар. И това стана. Реших да го направя възможно най-интересно. Тъй да кажа интересно. То е възможно откачения скин, който някога съм виждал. Сега мисля, че ако натисна Play, Create Party, Player Limit 2, Create. Айде влезай, да, Start. Loading. Да знаеш, само ако се насерем в тази игра, не съм аз виновен. А нещо е прекалено силно наистина. Play. О, с ли бе? Play. Play. За 18 път Play. Това беше тази гадната, дето не можехме да виждаме абсолютно нищо. Чакай само да отида да се изгаси лампите, значи. Дай, където мишката ми е изключително бърза, един момент само. Така чувствам се готов и способен да събия с битките. На къде сме? Сам няма, че сме насам. Тук няма спринт, нали? Не се ли сещаш, като играхме тази игра, бе? Missing Person. Лесли Уитърс. Да, ясно така. Това беше най-дето ще да се мастериш. Идеално, тъкмо такова нещо ми трябваше. Сега на къде сме? Къде ти? Тук съм. Добре, на къде Чай си? се да се... Къде бяхме... Бяхме се качили от някъде нагоре, ама къде беше? Мисля, че имаш нещо като тъмнина със сигурност. Този звук на мен лично, да ти кажа честно, не ми харесва. Там където... Къде бяха стълбите? Мразя този звук. Не знам ти дали чуваш играта, ама аз се насрах. Чувам, ма мразя светлиници. Ние колкото не можем да видим тия... О, какво? Ние колкото не можем да видим, толкова повече ни прави. Значи просто трябва да се върне май където е отключена от сега, дето отворихме вратата. Ако знаем на къде е изхода. Written in Blood Hope. Къде го прочети това? Аз нищо не виждам. То смоя е някакъв факир, брат. Ще е през стени. Чакай само, че по-добре това да го намаля. Оле, тук е пълно с черни хора. Как ще... Не, моля се, не ми го причиняй. Оле. Лай. Какво е ла, бе, брат? Те нагледат. Те ако ни скочат тук, ни протегнат ръчички, ще умрем. Всичките. В ужасни мъки. Hello. Ами. Охо. Врата отвори се. Жало е светлина, бе. Има лампа! Другата лампа не свети. Свети! Нещо ще наподгони, брат. И тия черните ще се изсипят всичките, аз от сега ти казвам. Има светлина. Малко лагна. Има светлина. Има надежда. Нали? На тях проблема им, че са черни. Това мяза на... Jesus, моля се, не ди. Не гледай назад. Добре. Бягам. Ако това са брои за бягане. Ще погледна назад, сърбима. Мога ли да гледам назад? Може да се обърна, че нищо няма, просто светлините продължават да се изгасят и сега сигурно вратата няма да се отвори. Сега сигурно тия черните ще ни скочат. Да, не се отваря. Разбира се. Не ме изяждай! Анатема!
Дяволе! А! Това ли беше? Да. О, Очаквах, че ще... напускам тази игра, официално.